Еми не знам, Митко ми каза Иво е тук. Ами ли всички чията или другия? Майстор. И то са да го автомата горе, като беше много. Не се знам. Малки Ивоня, дето вдихам. До тук мисля, че скоростта е една от средните, не знам какво го чуете, господин Доков. Мисля, че е най-доброто време. Добре тренират ръката и аплодисменти. Аплодисменти, аплодирайте ни всички участници заслужават. Две бъдат аплодирани и насърчавани. Ние продължаваме с отбор номер 53, отбора на Турбоснел. На състав Радослав Йорданов, пилот Светлин Рикевски, Атанас Григоров и Павел Петров. Може ли един оплюв да бъде турбо? Защо не, уважаеми дами и господа? Когато си вдъхновен от Red Bull, вашите аплодисменти за изобретателите на Turbo Snail. Вие сте! Знаме каква презентация. Данче! И Турбо Снел, готови ли сте? Не сте още. 3, 2, 1, старт! Ето го оплюва! Доста бърз оплюв. Няма ти изяра се ви погледни предните години. Това е мигач. Дефинирал всяка вероятност на трактор Беларус, защото така излезе и оплюва. Второ препятствие, нека ми как ще го мине. И номер 3, финал! Вау! Виж каква спирачка, виж как се крон, виж каква контра има. Много добро време! Аплодисменти за Турбо Снел, уважаеми дами и господа. Следващият отбор е номер 54, отбор Боро Спид. С екип състав Явор Москов, пилот Цветелин Манов, Димитър Дойчинов и Тихомир Тимов. Колата е само с 3 колела, но те твърдят, че ще издишаме прахта. Да видим Боро Спид. She call me Mr. Bombastic, tell me fantastic. Touch me on me back, she says I'm Mr. Romantic, call me fantastic. Touch me on me back, she says I'm Mr. Smooth, just like a silk. Up and going, you like a
бърза кола. Уважаемо жури, моля за вашите оценки. И задръжте за малко повече. 7, 7, 8, 8, 8. Задръжте още малко, за да ги запише 3 осмици, 2 седмици. И така, отиваме на старта на Боро Спид. Готови ли сте, момчета? 3, 2, 1, старт! Доста бърза кола. Ако и финишира... О, започна се разпада! Вече е без Мисля, че завърши само с едно колело. Няма значение. Но така, това може да е част от играта, Василев. Да стане колата още по-лека, да набере по-голяма скорост. Точно така. Според мен е мислено. Тук в този екип са мислили хората. Накрая ще остане само Боро отпред. Тези 2 нули, може би, означава, че има и туалет в колата. Да. Така ги виждам аз нещата. Ето, аз ви казах, че ще върши само с 2 нули. Добре, ето. Браво, ето кажете, че да платаха. Много финишиван. Че доста добро време даде също. Пилоте, добре ли? Здравейте, как се чувствате горе? Това е жена от космоса. Да, здравейте. И гледат, тази жена се върти всеки ден в космоса. Те са 2 заедно с тъжета на Валя Българска.